В първата част възпитаниците на старши треньора Петър Пенев спечелиха с 25 на 22. Те успяха да бъдат по-концентрирани и най-вече заради добрите блокади и завършващи удари на Велизар Чернокожев успяха да измъкнат гейма. За съжаление, през следващите две части, през втория и третия гейм, се случи обратното – загуба с 13 на 25 и 19 на 25. Волейболистите на ЦСКА бяха много мотивирани и по-концентрирани в играта си при мрежата и в началния удар, като постигнаха и няколко аса. Обрат се получи в четвъртия гейм, където Добруджа 07 спечели с 25 на 19. Добрата игра на Денис Чавдаров и Жулиан Георгиев, който беше безпощаден, завършващия удар, направи така, че двобоят смени своя характер и се стигне до драматичен финал. Червен картон получи Валентин Станков от ЦСКА. В тайбрека силите бяха изравнени, но Добруджа наделя с 15 на 9. Ето коментарите на старшите треньори и волейболистите на Добруджа 07. Ние според мен в четвъртия гейм стартирахме малко колебливо, върнахме се вярно в края, но изпуснахме инициативата, което беше може би фатално за нивото на нашата игра. Мисля, че излязахме в важните моменти, в четвъртия гейм, в петия гейм като колектив. Надиграхме ЦСКА с колективизъм и имаше и известна тактика в петия гейм. Получиха ми се смените. Ще погледна статистиката, мисля, че може би ще ги превъзхождаме на атака. Всеки даде максимума от себе си, всеки имаше желанието за победа. В един момент видяхте, Вили помогна на края на гейма, аз помогнах в средата на матча и така се случат нещата. Това е хубаво, когато сте колектив, че може всички взаимно, когато трябва да успеете да измъкнете дадена ситуация. В следващия си матч Добруджа 07 ще срещне другия български гранд Левски. В дербито на третия кръг на мъжката волейболна суперлига отборът от Добрич гостува на сините София днес.